Загорка изключително много се стреми да бъде устойчив работодател. Изключително много ме спечели, защото всъщност аз осъзнах, че това са неща, които аз търся и ми липсват. И ти всъщност на следващата година вече си от другата страна. Да. Това са неща, които са червени светлини, ред флагове. Това е нещото, което за мен е успех на компанията. Бизнес възможностите в Стара Загора са повече, отколкото често си представяме. И Workin Стара Загора го доказва за поредна година. Събитие, обединяващо хората, компаниите, идеите, които движат развитието на региона. В поредица от епизоди ще разговаряме с представители на различни компании, за да надникнем заедно какво стои зад името и логото. Как работят, каква среда създават и какви кандидати търсят в екипите си. И продължаваме с Валентина Хаджиева, специалист човешки ресурси и представител на една от най-емблематичните компании в Стара Загора, Загорка АД. Компания с над 120 годишна история, чието начало поставя първото пивоварно дружество в Стара Загора. През 1994 Загорка АД става част от глобалното семейство на Хайнекен, стъпка, която свързва местната традиция с международния мащаб и стандарти. Днес компанията развива свой бизнес устойчиво и отговорно чрез платформата "Създаваме по-добър свят" с фокус върху опазването на околната среда, социалната отговорност и отговорната консумация. В този разговор ще говорим с това как се управлява бранд с толкова дълга история, как се съчетава местната идентичност с глобалната визия и какви възможности за развитие има в Загорка. Казвам добре дошла на Валентина в студиото на Workin Стара Загора. Много ми е приятно отново да бъда част по един или друг начин в Workin. Изключително много се радвам, че това събитие се развива, защото за първа година има подкаст. И така мога да благодаря на колегите от общината, че надграждат и полагат изключително сериозни усилия да се популяризира самото събитие и да достигне до повече хора. Абсолютно е така. Ние в предварителния разговор ми сподели една много интересна история, която искам да разкажеш. Всъщност ти си част от семейството на Загорка благодарение на Workin Стара Загора и първото издание. Може ли да ни разкажеш и на зрителите за това как се случи ти да си част от семейството на Загорка и именно на Workin? Аз за това имам такава сантиментално отношение към Workin. Реално погледнато на първото участие на Workin, отидох като представител на тогавашния ми работодател. Нямахме щанд, не бяхме се позиционирали, просто искахме да разгледаме какво се случва в града. Това беше нещо ново, първо издание, не знаехме всъщност какво да очакваме. И аз посетих събитието с цел да търся и кандидати за тогавашната ми работа, да разгледам останалите колеги, нали, нещо интересно, което се случва с тях, да се запозная с тях. Вниманието ми се насочи към Загорка, въпреки че тя е наистина от 120, плюс 120 години в нашия град. Аз никога не съм се замисляла за компанията като работодател, нали, от тази гледна точка. И неусетно, сигурно говорихме около час. В един момент просто започнаха да идват още и още хора и ми стана неудобно и затова реших, че трябва да продължа. Но разговорът беше изключително приятен и изключително много ме спечели, защото всъщност аз осъзнах, че това са неща, които аз търся и ми липсват. И в края на разговора тя просто ме попита: "Ти търсиш ли си работа?" Аз се притесних и казах: нали, не съм дошла с тази цел, защото наистина не бях с такава цел. И след няколко месеца просто отварях джобс, за да проверявам как се движат обявите в града, каква ни е конкуренцията на тогавашната ми работа и видях обява на Загорка за човешки ресурси. И в същия момент си спомних за събитието, спомних си за нея и си казах: аз всъщност ако кандидатствам там, ще работя с нея и ще мога да се развивам по начина, по който тя ми описа. И веднага си пуснах кандидатурата и ми се случиха нещата. Даже като ми се обадиха, аз очаквах, че ми звъни тя и ме е познала. Всъщност друга колежка ми се обади и те са ме селектирали по документи, но първото нещо, което ги попитах: "Вие от Workin, нали, от там ли ми се обаждате, защото се запознахме?" Искам да кажа на хората, че то не е задължително човек да е в момента да е активно търсещ и да е отворен. По-скоро нека да посети събитието и да види какво се случва в нашия град, да види какви възможности има, защото никой не знае след 2 или 3 месеца каква промяна ще настъпи в професионалния му път. Това е едно страхотно място, в което ти можеш да видиш работодателите в града. Чудесно, това е супер вдъхновяваща история.
И ти всъщност на следващата година вече си от другата страна, като представител на Загорка и вече 4-та година ви предстои да участвате в Working. Кажи ми какво би очаквала на следващото издание, което предстои сега? Очаквам да срещна, първо ще ми е много приятно да се види с колегите от останалите компании. Мога да кажа, че изключителни професионалисти срещам в другите фирми. Очаквам да се запозная с кандидати, които са търсещи и имат желание да се развиват. Това при нас е много важно. Ние даваме шанс на хора, които нямат толкова голям опит зад гърба си, но искаме да видим наистина мотивация, желание за учене, желание за развитие. Това е чудесно. Като експерт човешки ресурси, кажи ми в момента какви са отворените позиции при вас и какви хора активно търсите? Независимо от отворените позиции към днешна дата или когато ще се проведе събитието, ние търсим, както казах, хора наистина, които желаят да се развиват, които ще припознаят нашата, как да кажа, Загорка и като част от Хайникен. Две са нещата, които са изключително идентични, че и двете компании винаги са визионери и пионери в нещата, които правят. Та реално ние търсим хора, които са отворени да се научат да работят по начина, по който ние виждаме бизнеса, виждаме начина ни на работа, защото той за всяка една компания е различен. Всяка компания има собствени изисквания, дори позицията да е една и съща. Разкажи ми, Загорка е изключително разпознаваем бранд. Кажи ни нещо, което хората не знаят и което не е толкова популярно. Загорка изключително много се стреми да бъде един устойчив работодател, да бъде устойчива и в отношението си към природата. Всичките ни програми, които са базирани на 120 годишна пивоварна традиция, имаме все пак в града. Но в момента с ясна визия за бъдещето и като част от Evergreen стратегията на Хайникен, ние се стремим наистина да имаме едно устойчиво развитие и да имаме едно производство, което е отговорно към околната среда, към природата, към хората, които са част от обществото и на нашия град и като цяло. Чудесно. Кажи ми като човек, който често се налага да говори с кандидати, кое е първото нещо, което така ти дава сигнал, че този кандидат има голям потенциал? Наистина любопитството и начина, по който той подхожда към срещата. Да е чувал просто името на компанията, да не знае какво произвеждаме. Нали? Това са неща, които са червени светлини, ред флагове, както и да го наречем. Оттам нататък вече желание за работа. Наистина мотивацията е нещо, което аз като че ли наблюдавам спад в мотивацията на хората. Не знам на какво се дължи, може би и техния бекграунд ги е довел до такива очаквания, но наистина отговорен човек, който ще застане със собствената си визия, със собствените си умения и е готов да се развива и е отворен за това нещо. Отворен е да слуша обратна връзка. Ние сме компания, в която това е изключително ценено. Загорка има дългогодишна история в Стара Загора, но какво според теб задържа и развива компанията именно тук? Това е нашия дом. Реално. Стара Загора е домът на Загорка. Изключително съм щастлива, че светът на Загорка, нашия музей, отново отвори врати. Това е нещо, който не го е посетил. Искам да ги поканя да го посетят, могат да се запишат, да проверят. Кой е момента, в който ти каза толкова хубави думи за Загорка, но кой е един ключов момент, който си каза, че това, което правим ние като компания, има огромен смисъл? Когато видя реално колегите ми и тяхното удовлетворение и когато видя, че те са доволни, те се чувстват добре, те не се оглеждат в града да си търсят друга работа, чувстват се спокойни, това е нещото, което за мен е успех на компанията. Абсолютно е така. Да. Кое е предизвикателството, с което се сблъсквате като работодател? Сблъскваме се с това да намерим и да задържим истински квалифицираните и отговорни хора. Стремим се да имаме програми, инициативи, с които
колегите да се чувстват добре в компанията, да живеят в един баланс между работата и личния живот, между така стреса и работните процеси, защото знаем, че днешното модерно общество, за съжаление, самия живот е стресиращ, така че ние се стремим в работата да не си внасяме излишен стрес. Сега сме подготвили едни бързи блиц въпроси, на които няма нужда чак толкова да им се замисляш. Първото, което ти хрумне, го отговаряш. Опитен специалист или мотивиран стажант? Мотивацията за нас е много по-важна, като опита се трупа с времето. Супер. Офис, хибридно или ремоут? Хибридно, защото имаме доверие в качествата и в отговорността на нашите колеги, но мислим, че трябва да имаме гъвкавост в нашия работен процес. Също е много важно и да имаме и комуникация с колегите, така че затова сме определено за хибридно. Малък екип или голяма организация? Голяма организация, която работи като малък екип и хората се чувстват като едно голямо семейство, колкото и клиширано да звучи. Фейсбук, Инстаграм или ТикТок? Инстаграм определено. Мисля, че е по-близък до хората и по-визуален и по-емоционален като платформа. Едно качество, без което човек няма шанс при вас? Отговорност. Отговорност. И кое най-бързо те отказва от кандидат? Най-бързо ме отказва липсата на интерес. Още в началото на самата среща изглежда като човек, който случайно е попаднал при нас. Технически или комуникационни умения? Комуникационни умения, всичко друго може да се усвои в течение на времето. Работа с ясни инструкции или пък свобода на действие? Свобода на действие, но с ясната представа за границите, в които може да се действа в тази свобода. Абсолютно. Сега искам да те помоля да дадеш един съвет на бъдещите кандидати, хората, които ще посетят Workin. Все пак ти имаш такъв подходящ опит да споделиш с тях как се променя целият буквално живот на един човек, който просто посещава едно такова събитие. Какъв би бил съвет, който би дала на хората, които ще дойдат на място и които ще дойдат да се запознаят с теб на щанда на Загорка? Първо бих посъветвала хората като цяло да посетят събитието. Както аз споделих и в началото, не се знае какво ни очаква в бъдещето. Всяка година организаторите се стремят да имат изключително интересна програма, много интересни лекции, така че първата крачка е по-скоро наистина да посетят събитието, да са отворени за разговори с компаниите, да се запознаят с всички неща, които може да предложи Стара Загора като един град, който се развива. И когато така дойдат на щанда, очаквам едни хора, които наистина подхождат с любопитство и са готови да бъдат част от една компания с толкова големи традиции, която едновременно с това се гордее, че освен, че е визионер и пионер, никога не забравя корените си. Наистина хората трябва да бъдат с така отворени умове, за да могат да разберат какво им се предлага и какви са им възможностите. Това за мен е изключително важно, защото ние ще дойдем с нашите си позиции, хората ще дойдат с тяхната си квалификация и бекграунд. Просто наистина трябва да са отворени и да си дадат възможност да се развиват. Чудесно. Много ти благодаря за твоето гостуване, за думите, които каза. Определено много впечатляваща история и определено за мен заинтересова и мен да се запозная повече за възможностите за развитие в Загорка. Пожелавам на хората да се запознаят отново с събитието, което предстои и ги очакваме. Благодаря ти. Благодаря и аз.